Здравейте, фишинг маняци! Надявам се всички сте здрави и отивате да практикувате нашето риболовно хоби. Дано хващате само едри риби и по-много. Днес, както виждате, не правя видео от някой водоем, а напротив, от домашна обстановка. Знаете, че почти нямам ревюта на продукти в моите видеа, тъй като винаги съм го смятал за прекалено комерциално и набиване на мнението на някой, че нещо е много добро. Но, въпреки това, е хубаво някои неща да се показват, да може предварително да се видят. Днес смятам да ви покажа две макари на Shimano, които се водят high-end клас, т.е. най-високо ниво в тяхната линия на макари. В тях е вложена цялата японска инженерна мисъл на Shimano, подчертавам, защото Daiwa също имат много добри макари, скъпи, много висок клас, затова казвам, инженерната мисъл от Shimano е вложена в тях и това е топа. Нямат по-добро, което да предложат на пазара. В този ред на мисли съм подготвил две макари от най-висок клас за различни риболови. Единият риболов е спининг в лекият му вариант и другия риболов е тролинг и слоу джиг. Въобще риболов от лодка, но за по-едри хищници. Ето ги и двете макари. Едната макара е Shimano Stella C3000XG. Какво означават тези цифрички? Може би повечето от вас знаят, но нека да го кажем. C за 3000 размер означава, че шпулата е размер 3000, но тялото на макарата е долния размер, който в случая е 2500. А XG е, че това е най-бързо оборотната макара за стела или 6.4:1. Страхотна макара, пак казвам, в класа на макарите стелата е върхова, като това е стандартния модел и имат стела SW, която в момента нямам да ви покажа. SW е по-утежнена, дръжката е малко по-различна, има различен ноб на края, с който завършва дръжката, има един лагер повече от нея, засолена вода, така наречения модел на стела, има тези Power Gear, които сега ще видите от Twin Power, така наречените бавно оборотни макари. Те са единствено в класа на Stella SW. В този размер най-бавната е 5.3:1. Другата макара, която съм подготвил, това е типична макара за тролинг, както казах вече, и за slow jig, и за въобще риболов от лодка. Това е боец, голям боец. Twin Power SW, не е обикновеният Twin Power. 6000 PG означава Power Gear и това означава, че е нискооборотна. 4.6:1. Това може да преодолее всяко съпротивление почти. Аз лично не се съмнявам, че ако не е морска риба, би извадило и сомове в изключително големи размери. В гамата на Shimano има една макара, която е по-добра от тази. Един левел нагоре, както се казва. И това е Stella SW в същия размер. Но стелата с тази макара, разликата е в трите лагера, които има повече. Иначе технологията е абсолютно една и съща. Каквато технология има в Stella SW, това го има и в този Twin Power. И тази макара е на цена като почти колкото тази стела. Тоест Twin Power и стела тук са уравновесени, но както казах, технологията е същата от Twin Power и SW. Единствено лагерите са разлика. Сега, нека да ги отворим макарите най-накрая, стига съм говорил общи приказки, и да ги видим действително за какво става въпрос. Взимам една кърпичка. Ето така. Взимам. И първо ще отворим Twin Power-а.
Да видим. Тъй като аз признавам, стела съм виждал, конкретно тази, ловял съм с нея и не ми е чужда. Тази стела има на пазара от няколко години и не е нещо, което да не съм виждал, но за разлика от това, този Twin Power е абсолютно нов, тази година модел, и не съм, за първи път ще държа този Twin Power в ръце, този модел. Ето как, какво има вътре. Ето Twin Power SV или SW, зависи кой е немско говорящ, кой е английско говорящ. Ето има обяснение на всичко, листчета, картончета, схеми. Ето го какво представлява. Тук всичко е описано. Как се навива дръжката, как не се навива дръжката. Продължаваме с описание на всеки модел. Тук има, както виждате, този Twin Power почва от модел 4000. Бърз. Тоест, спокойно може да се вземе, ако отивате да ловите от брега с хубави морски риби, борбени риби. Това е вашата макара. Тук са всичките описания. Какво представляват? Ето, 5000 размер. Няма толкова бавен, няма Power Gear. Има 5,7 и 6,2. И вече бавно оборотните почват от модел 6000 с 4,6. След това е 8000 с 4,9, 10000 с 4,9 и 14000 отново с 4,9. Сега, макарата не е лека, все пак няма как, това е морска серия, винаги морските серии са по-отежнени. Ето тук пак схема на разглобяване, ако някой тръгне да разглобява, знае какво го чака. Аз лично няма да разглобявам тази макара, не ми дава сърце. Така, продължаваме. Manual или опътване, така нареченото. Още едно, поредното опътване. И стигаме до макарата. Значи, от пръв поглед само ви казвам, че дръжката е уникална. Това е... Този материал е CI4 материал на Shimano, улекотен, изключително лек ноб, но голям и удобен. Ето го, къде е написано на новия Twin Power. Така, и пристъпваме към макарата. Ще оставя тук кутията. Тоест, какво има още вътре? Взел съм си кръпчика, защото това са, както казах, много висок клас макари и не искам да ми се случва нещо. Забележете, вътре макарата пристига с масло, да си я собственика и да си я смазва оригинално. Ето го, вътре пристига макарата с него. Друго какво има вътре? Това е за шпулата, когато си навие влакното, да си го сложи на шпулата и да му държи влакното притиснато и да няма някакви отпускания. Много готино аксесуарче, също нужно. Друго, има резервни части за шпулата за подлагане. Убеден съм, че няма да се налага да се ползват. Така, това е вътре в кутията. Ето така бяха вътре. Това е в кутията. Прибираме вътре тези неща. Падна една техничка. И сега да сглобим макарата. Ето. Навиваме. Ето я. Приятели, на
първо виждане мога да ви кажа, че цветовете са уникални. Тъмно-синьо с алуминиево сребристо и изглежда страхотно. Ето може да видите, пише си Япония, макарата между другото пристига от Япония директно. Огромна, хубава, удобна дръжка, това нещо. Това ми харесва. Супер плавно е. Искам само да чуете и звънливия аванс. Това ще го чуват от седната лодка определено, когато засучи. Нещо невероятно е. И сега да пробваме колко е смут или колко е плавна. И какво да ви кажа? Shimano Twin Power SW. Нещо невероятно е. Уникална. Автоматично затваряне има на бигела. Както знаете, но и макар и на Shimano нямат антиреверс или връщане назад, защото това е слаба част. И много от билите, когато се вари голям хубав трофейен екземпляр, стават оттам. Заради това те го примахнаха. Искам само да видите. Макарата е уникална. Много плавно въртени. Забележете тук. Това е новия Magnum White Rotor. Изключително здрава и надежна макара. Това нещо може да ви извади вашите трофеи. Убеден съм без проблеми. Сега малко за технологиите. Какво има в себе си тази макара? Hagan серията или Hagan Body, Hagan Gear. Hagan е технология на пресоване на материала от Shimano. Всичко е студено пресовано, поради това да не се отслабва материала. 200 тонна преса прави тези детайли. Всичко е направено по този начин, студено пресовано. Основното зъбно колело е направено по този начин. Това е с цел да не се отслабва материала и да ви издържи, както се нарича от някои хора, вовеки. Другото, което е, нали, това е за Hagan-а. Hagan Gear, Hagan Body. Другата технология е G-Free Body. G-Free Body-то е проектирано така, че да нямате тежест в ръката, когато при дълго използване на макарата с спининга или с върицата, почти цялата тежест на механизма е изнесен над дръжката. Ето тук отгоре. По тази причина, когато замятате дълго време, от Shimano казват, че няма да ви заболи така ръката. Infinity Drive, така наречената система, която е направена за плавно и безпрепятствено навиване, дори когато я натоварвате с тежка риба, тя да върти по еднакъв начин. Cross Carbon Avance, супер плавно настройване на аванс. Искам само да чуете. Едно по едно, много прецизен аванс. Значи това е много прецизен аванс. До сега не са го слагали в по-старите си макари този аванс и може много прецизно да се настрои. Без да усещате някакво напрежение, дори когато имате удар, рибата е на върицата и трябва да контролирате аванса при варене. Хитсинг аванс има тази макара. Какво означава това? Вътре има система на аванса, която прави така, че когато работи по-продължително време, особено ако вземе някой морски звяр, хората, които ходят за риба, знаят за какво става просто там, как дърпа 200-300 метра за секунди аванс и влакно, той се нагрява, но с тази система е направена топлината да отива
извън аванса и много бързо се охлажда. Има система, която спомага шпулата, когато имате удар и почнете да убирате рибата, да няма никакво колебание в движението на шпулата и всичко е подсигурено. Аванса допълнително има изключителни нови защити, които са против солена вода и пясък, и въобще протекцията от солена вода на тази макара е брутална. Най-доброто, което може да се иска като протекция. Само забележете колко е прецизен аванса в момента, го отвивам и с сила се отвива, не е лесно, не е като по-ниския клас макари, където лесно, когато малко се отвие, почва да отвиваш, не е, напротив, ето го. Ето това е. Искам да видите, това е също протекция към Shimano. Ето тези шайби, те са сложени да ни влизат солена вода и пясък към сърцето на макарата. Ето тук има още един път, вижте, това е гума, която не дава да влезе вода отдолу, спира отдолу. Просто е нещо невероятно. Искам да ви кажа, че тази макара не знам за стелата, после ще я видим, но това е нещо, направо е, искам да видите карбоновите шайби, те не се виждат много ли, но ето всичко е, не знам дали го виждате, всичко е подплатено с гума, с оплатнения, с допълнителни материали, само и само да не допусне пробив на солена вода и пясък. Аз казах, че няма сега мнението. Страхотна макара. Това е нещо невероятно. Пожелавам всеки да има по една такава в арсенала. Звънлив аванс. Така, продължаваме с технологиите. One Piece Bail. Ето този бигел е направен от... Този бигел е направен от едно цяло парче. Забележете, от тук тръгва, отвътре, където е влакното, където минава. И това нещо продължава и свършва ето тук. Това цялото е една част. Това е One Piece Bail. Идеята му пак е, когато има триене на влакното през него, да отвежда топлината и също при замятане да може да се постига по-голяма дистанция. За кнова няма какво да кажа. Значи нещо уникално е. Завиждам на човека където отива тази макара. Просто е невероятно нещо. Особено хора турлингисти, съм убеден, че който и да я види в ръцете си, ще бъде очарован. Естествено има X-Protect макарата, всичките тези стандартни, мога да кажа вече, тъй като малко от няколко години вече са им стандартни защити за солена вода, има ги и съм убеден, че допускането на солена вода и пясък, песъчинки в тази макара ще бъде минимум. Абсолютно съм сигурен в това нещо. Просто като видя как е направена. Цялата сплав, която е на макарата, е антикорозионна. Абсолютно всичко. Няма пластмасови части, само чисто пластмасови. Няма, всичко е антикорозионен материал. Като отново няма да има проблем с съприкосновение с солена вода. Страхотна макара. Просто няма какво да кажа повече. Виждате я. Невероятна. Така. И сега идва ред на стелата. Крайно време е да отворим и нея. Само още от кутията може да се види разликата. Все едно имате в ръцете скъп телефон. Много ме напомня на iPhone. Или примерно скъп часовник кутия. Ето. Маха се по този начин. Първо горната част.
След което остава кутията отдолу, хубавата. Много голям гъдел прави. Както казвам, все едно, ето, скъп часовник отваряте. Ето е кутията. Много добре направена е. Още от тук се личи какво не чака. И вътре отново резервни части, които съм сигурен, че няма да се наложи да се ползват, но те са длъжни да ги сложат. Книжки Shimano, Stella, книжка за 2500, тъй като ви казах, че C3000 означава, че тялото е 2500, но просто шпулата е малко по-голяма, отговаря на размер 3000. Така. Ето отново с всички модификации на Shimano Stella FJ. Може да погледнем. Тя почва от размер 1000, след което е 2500, след което 2500 в различните му вариации, след това е C3000, C3000XJ, въобще различни вариации има, почва от 5.3, както ви казах по-рано, и стига до 6.4. Или на 3000 са 5.3, 6.0 и 6.4 към 1. Има 4000 размер, бърз 4000 размер и 5000 размер, който е само бърз. 5000 размер бавен няма. Заради това ви казах, че има Stella SW, която е по-скъпата версия на Stella. Тя има допълнителни размери, като мисля, че тръгва от 4000 размер, ако не се лъжа, може или от 4, или от 5. Не съм убеден в момента, не искам да ви лъжа. Но тя има вече и Power Gear вариации и стига до 14000 размер. Съответно Stella SW е макара, която е предвидена да вади огромни гиганти, морски, речни, всякакви чудовища, като видеото, което ще видите ето сега. Пускам ви го да го видите. Това е видео на моя колега. Риболова е извън България, естествено, само по това, че виждате лодката океана. И забележете за какви чудовища става въпрос. Wow! О, Боже, туч! Сега ще видиш какво? Не! Не, не е обаче! Не знам какво става, честно. Ей, чакай, нещо се е закачил, закачил се! Скъсах! Скъса! Предполагам са ви харесали тези сурови кадри от приключенията на моят колега извън България. Та, продължаваме сега с телата. Ето пак, дръжката пристига отделно. Ето е дръжцата.
още само напипане на материала, ви казвам, че има разлика от страдики, от състен, просто е различно. Просто на допер е някакси материала много по-различен, отколкото нобовите на по-низкия клас макари. Въпреки, че и те са скъпи макари, но тази е от най-висока. Ето така пристига стелата с турбичка за запазване на макарата, за пренос. И ето е и самата макара. Ето, бижу. Това е бижу. Тя е корено различна. Не е така като красиво грубия Twin Power SW, а това е, както се казва, произведение на изкуството. Стелата е произведение на изкуството. За мен това е уникална макара. Както казах, и Дайва имат някои много добри. Слагаме дръжката. И правим първа проба. А, преди това, ето отново. Пише се Япония. Тази също е директно от Япония макара пристигаща. Аванса също е звънлив, но не толкова колкото на големия батко. Но ето ги. Няма как. Едната е 6000 размер, другата е 2500 реално. Но те се ползват за различни неща. И пак мога да ви кажа, че тази стела е изключително мощна и може да извади също страхотни екземпляри. Ето го. Отново абсолютно същата технология, каквато има в Twin Power-а, я има в стелата. Тя по принцип тази технология, която е в тези по-новите макари, идва от тази стела. Тя е първообраза. Е, няма толкова плавна макара. Разбирам защо хората толкова... Само забележете за какво става въпрос. Нещо невероятно е. Аз му казах на човека, където отива тази макара, че ще се пристрасти към нея и няма да иска да лови с нищо друго, защото разликата е от тук до небето. Нещо невероятно е. Само забележете. Невероятно е. И така. Абсолютно същите технологии. За солена вода, за аванс, за ротор, за бигел, Хаган Боди, Хаган Гир, Сайлан Драйв, Екс Протект, Infinity Drive, Cross Carbon Drag. Абсолютно всичко има тази стела. Отново авансът е прецизен. Само забележете какви цветове има. Уникално. Това е ултимативната инженерна мисъл на японеца от Shimano. Изключително красива. Ето е вътре. Отново има против солена вода. Нали ви казвам? Разликата с SW, стелата е, че тя е на различни размери вече. По-отежнена е, има един лагер повече. А между другото, забравих да ви кажа, лагерите на двете магари са специални SARP лагери, които са с двойна защита от двете си страни и абсолютно е невъзможно проникването на солена вода в тях. Това ги прави толкова специални, тези лагери техни. И така, приятели, това е, което исках да ви покажа. Тези две бижута. Едното е по-голямо и грубо, 21-а година модел. Другото е няколко години като модел по-стар, но е най-доброто. И всички нови технологии последните години пристигат от инженерната мисъл на тази стела. Искам да ви кажете кое ви е харесало повече и какво бихте и с коя бихте искали да ловите, дали с стелата,
дали са с Twin Power-а, абонирайте се за канала, пишете коментари. Ако искате някоя друга макара да видите, може да искате Stella SW или някоя друга, напишете в коментарите, ще направя всичко възможно да мога да ви я покажа. Не забравяйте да се абонирате за канала Always Fun Fishing. Ако ви е харесало това видео, ударете по един лайк, оставете коментар, абонирайте се за канала и пишете, ако искате да виждате още подобни видеа. Довиждане и до нови срещи!